Здравейте хора, днес ще ви казвам неща в този клип. Първото от тях е, че другата седмица може да имам PlayStation 3. С него ще играем геймплейове. С него ще играем и един друг човек. Разбира се, Денис, той е мой приятел. Ще играем с него Ще играем на Assassin's Creed 3, на Mortal Kombat, на Прототип. Може да не знаете, ма ще видите как се играе. Дори ще играем на Assassin's Creed Black Flag. Събирам пари за нея. Още няма толкова. Да се започва от някъде. Пак ще имаме GTA 5. На него ще играем. И дано всичките ми видеа да са ви харесали, да дават палец нагоре. Ако искате, може да ми давате и палец надолу, но не ви го препоръчвам. Май това беше всичко за сега. Чао!